Никой не знае кой е той. Никой дори не предполага защо той не се реди за социални помощи. Той е еднакво ненужен в театъра и в киното, затова избира да бъде статист във вечерно шоу. Мисли си, че е охраняван, но реално просто ходи на забавен кадър. Неговият връх в кариерата е да бъде в бекграунда на Безфокус или в гръб заснет от дрон. Колкото и да иска да се покаже, че е там, избутвайки истинските участници. Той използва шоуто, за да се наяде и напие, защото иначе няма къде. Избухва като за последно, просто защото му е за последно и винаги гледа къде е камерата, за да може всичко да направи за нея. Той избива комплексите си върху слепи хора в костюми, които не могат да му отвърнат, но после се сеща, че му плащат, за да ги пази и се кротва. Някой път е толкова ненужен, че дори му закрива лицето, после пак му го откриват, за да го ударят, а той е толкова смазан ментално, че дори това му харесва. Той обича да позира, сякаш нещо зависи от него, но ще те изостави в момента, в който му спреш кранчето. Цял живот е искал да бъде ултрас, но ушната му кал му е пречила да чува агитката. Малко ще му е да го насолиш, защото той дори би поплискал в недоумение. Малко ще му е да го изоставиш, защото той пак нагло ще те догони и ще иска още медийни изяви. После даже ще ти прави вятър и за да знаеш, че той винаги ще е твоето вярно протеже. Ще стои като японска гейша рубиня около теб. Но има ли овертайм и минута? Ще си търси правата. И дори реакциите му да са готови по сценарии и никога естествени, той може да е от добрите, но може и да е от лошите. Където дават повече, той е там. Винаги ще те подкрепя повече от всички, ако го покажеш в прайм тайма. Ще те подкрепя дори да си цялата от пластмаса до напрен и пяна. Маскираният безработен започва сега.